Здравейте! Днес ще ви покажем как може да извадите очния пълна с вода, стотинка, без да докосвате водата. За целта ви трябват една коркова тапа и две клечки. Двете клечки трябва да са поставени така. И още една клечка, с която да запалите двете клечки. И една чаша също вътре. Сега ще ви покажем как. Поставяме горковата тапа с клечките вътре в чинията. И пари. Като се разгорят, поставяме чашата върху това и водата и се образува вакуум, който събира водата в чашата. След това взимаме стотинката без да докосваме водата.